дълъг беше сезона и пътя на победата, но пък затова ми е сладко и всичко е ето заради тези фенове и заради тези футболисти, защото те бяха най-важното нещо. Искам да благодаря първо на моето семейство, че ми изтърпя и ми остави спокойно да работя в тези години, където градихме всичко. Да благодаря на господин кмета, че ни създаде прекрасни условия за да работим. Благодаря на тези футболисти, че това са най-големите виновници и най-важното нещо, което е благодаря на цялата публика. А това е човека, заради който всичко е тук е постигнато и е направено в този клуб. Той ни създаде условията за да свършим тази работа. Това е човека. От тук нататък? От тук нататък нека господин Рейза да каже. От тук нататък Б група, какво да кажа? Б група, подреждаме отбора и влизаме вътре и стоиме на доброто място. А по-нависоко от Б група? На този етап имаме още довършителни работи по базата, имаме да обиграваме отбора. Времето ще го покаже. Познавайки човека, с който говорите и себе си, бъдете сигурни, че и в Б група няма да живуркаме, ще се постигнем целите и там. Аз съм сигурен в това. Там не е номера да седиме някъде. Ще играем и там.